Здравейте! Тема в днешното наше ревю е един начин как да направим Крептан Кол и по-скоро варианта Fused Крептан Кол. Това са двойно ядро от Канtal Fi 04, 042, 045, каквото ви дойде. Обвит в проводник с диаметър 0,2, съвсем тънък диаметър. Така, значи, направил съм едно приспособление, което освен гайковерта може да ползваме. Какво представлява това приспособление? Това е една дъска, така наречената тачка. Мисля, че в случая е от ламиниран паркет, няма значение, в която съм се направил един рагер, сложен на една основа. В края на рагера имам хваната една щипка, тук с винче е хваната. Така, тази основа за рагера е хваната отдолу с винчета, изобщо както си го направите вие. Има и много по-лесен начин от ключодържател тук да закачите едно приспособление. Тук някъде се мотаеше, ще ви го покажа после него. Така, освен чрез защипване, може да се ползва и прекарвайки от тук проводника. Нямам да ги успя всичко да се види добре. Така, сега ще направим един опит. Вземаме парчето проводник, прикарваме го и го захващаме, както и да е. Изравняваме го на дължина. Трябва да са двете жици паралелни и по възможност без някакви усуквания, за да може да се намотае хубаво проводника отгоре. Захващаме двата края, може и с подгъване, може и без подгъване, както е най-удобно. Целта, ето не го захвана хубаво, целта на мероприятието е да се върти жиците да се въртат паралелно, без да се приплитат една спрямо друга. Ето тук, например, не е равномерно опъната жицата и тук се получава ухо. Трябва да бъде добре опъната цялата конструкция. Така, може да използвате усукване и подгъване, като същевременно в този момент може да захванете и тънкия проводник 0,2, за да се задържи по-здраво тук в основата. Така, опъваме и държейки с едната ръка опънато, а другата леко придържайки жицата, използвайки ето този захват, така, да преминава проводника под безименния ни пръст, започваме да навиваме. Така, в случая се скъса захвата, понеже много бях стегнал. Преместваме на по-здраво място и продължаваме да навиваме.
Тук друга грешка се допуска. Трябва да се изпреварва жицата, да не минава никога отзад. А в случая аз направих грешка и преминах, след което се получи съответно едно натрупване на жицата на едно и също място. Дефектът е поправим с леко развиване на проводника и с, разбира се, задължително малко повече развиваме и с нещо просто изграждаме гръпавините. Ето, продължаваме. Получава се нещо такова. Тези гръпавини, които виждате тук, това са чупки от самия проводник. В последствие с помощта на малки клещички може да бъдат изравнявани, разбира се. Ето, да нагласа по-високо се вижда. Така, и продължаваме да навиваме. Така, ето ни на края на финала. Навили сме, макар и не професионално. От тук ваденето е с отрязване. Така, и имаме направен фузет Крептан Койл. Ако забелязате в тази част, докато правих крипа, се е получило значително по-лошо. Просто когато работя, трябва да съм наведена, в случая камерата ми пречеше. Ако забелязвате малките чупки, тези чупки в последствие с помощта на клещички леко се извиват, така че да може да се получи плосък и цял проводник. Така, това беше единия начин за фузът Крептан Койл. Сега ще пробвам начин с фузът Крептан Койл с навиване на плосък проводник. Ето ни отново в същата конфигурация, 2 по 0,42 в случая, и като обвиващ проводник използвам 0,5 по 0,1 проводник. Да видим какво ще се получи. Между прочим, правя го за първи път. Мисля, че се получава, само че трябва да отпусна този проводник да легне долу. Опс! Тук става по-бързо, защото 0,2 мм спрямо 0,5 мм. Оп, косна грешка. Значително по-бързо напълва. Така.
Да видим какво се е получило. Режем двата края. Тук също режем. Ето ви обвит с 0,5 по 0,1. Тук имам грешка и тук така имам още една грешка. Просто прескочи. При това навиване трябва не да се самия проводник да води както е кръгля, а просто ние трябва да го подаваме с някаква стъпка напред, който беше нов за мене, но така, тук може да се отново да се направи корекция. Сега ще ви покажа как. Ето с плоски клещи, даже хубаво да се използват клещи, които вътрешността им не е метална, но понеже аз нямам такива все още, и с тях постепенно изправяме самия проводник. Така че да стане плосък и удачен за навиване на койл. Така трябва внимателно да не повредим току-що направения проводник, въпреки че след прогарянето надали ще останат следи от тази интервенция, поне видими. Така, ето го и след интервенцията. Съвсем леко тук има още нужда да се пресуче малко. И така, общо взето, изделието е готово. Сега, може да опитаме с 0,8 по 0,5. Може да опитаме и усукан проводник. 0,5 по 0,1 мисля, че е подходящ, даже 0,8 по 0,1. Предварително присукан, за да направим някои намотки, но накратко това е идеологията за правене. Някакво приспособление, за да може тук двата проводника да се въртат симетрично. Като не забравяме, че въпреки хубавото регулиране от тая страна, ще се получат един-два оборота, в които основният проводник отдолу, ядрото, ще се пресочи и в последствие трябва да с помощта на клещичките да ги преправим. Това беше така съвсем накратко от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!